Добро утро още веднъж от Пловдив. Прегледите започват от днес. Какво е нужно, за да ви види хоремен хирург? Ако имате притеснения, опасения или се съмнявате за нещо, това ще разберем от доктор Иван Ваначев, който е до мен. Добро утро, докторе. Благодаря ви, че сме заедно. Добро утро и до вас. От днес започва едномесечна, доколкото разбирам, кампания. Какво е важно да знаят пациентите, които ще дойдат при вас? Да, точно така. От днеска започва кампанията с безплатни хирургични прегледи в верига болница Medline Central Onco Hospital. Това, което пациентите трябва да направят единствено е да се обадят на телефоните на регистратурата, да направят записване за преглед, като прегледите ще се извършат от доктор Белев и от мене. И там на регистратурата ще им бъдат определени часове и дни, които те могат да посетят хирургичния кабинет с всякакви въпроси за хирургични заболявания. Не е необходимо при тези прегледи самите пациенти да имат направление от личен лекар, тъй като това е кампания, която са за безплатни хирургични прегледи. Единственото, което е записването, и ако имат придружаваща документация, която е доказала хирургично заболяване или друг вид заболяване по някакъв повод, е желателно да бъде с тях, за да може ние да се ориентираме точно за какво става въпрос и тогава вече да сме обективни в поведението по-нататък към самия пациент. Значи профилактичните прегледи започват от днеска, от 24-ти, в продължение на един месец ще бъдат. Така че ние сме на ваше разположение. Това е практика, да кажем, да ви попитам така, дали хората се възползват от тези безплатни профилактики, защото много и ваши колеги говорят, че българин е занижил здравната си култура, че избягва профилактични прегледи, незнайно защо. Идват ли хората на такъв род кампания? Да, определено. Значи, това, което сме забелязали в нашата практика е, при такива профилактични прегледи хирургични, има доста голям поток от пациенти, тъй като нещата са следните. Значи, първото, което е един пациент, за да отиде на специалист, той трябва да мине първо през личен лекар. Оттам нататък личният лекар трябва да даде направление за консултация с специалист. За съжаление, тези направления, които са за консултация с специалист, те са лимитирани на личните лекари в момента. В средата на месеца вече почти. Да, точно така. Така че това е една от обструкциите за лесен достъп на самите пациенти до специалист. При нас, при тези профилактични прегледи, не е необходимо изискването за направление от личен лекар. Той идва без направление, без такса, без абсолютно нищо. Просто трябва да се запише час, както вие казахте. Моля ви, доктор Начев, да уточним това, понеже вие казахте, че много от хората дошли и изобщо пациентите не правят разлика между хирургичен и преглед при гастроентеролог. Всъщност, какви са симптомите, при които те биха могли да дойдат да потърсят вас и вече вие, доколкото разбирам, ги пращате при колегата, съответния специалист? Ако става въпрос за хирургично заболяване, вече ние си поемаме нещата от тук нататък. Ако е нещо спешно, се влиза по-спешно да се оперира. Ако си е планова операция, плануваме си го пациент, постъпва в планов порядък и се оперира. Когато има оплаквания от болки, стомашен дискомфорт, които са... Това ли може да направи разликата между дали е за хирург или за друг специалист? Значи вариантът идва при нас и ние тогава преценяваме дали става въпрос категорично за хирургично заболяване или нещата са за консултация и уточняване от гастроентеролог. Ако колегата гастроентеролог след направените образни изследвания прецени, че става въпрос за хирургично заболяване, тогава вече той отново си го насочва към нас и ние си го поемаме. Българина, да, има хора, които много добре преценяват дали наистина са за хирург или за гастроентеролог. Ще да кажете, самите хора си преценяват сами себе си. Но огромната част от хората с симптоматика от болки в корема е желателно и задължително първо да потърсят хирургична помощ. Ако хирурга вече отхвърли нещо спешно хирургично, той си го насочи към гастроентеролог, уточняват го колегите и поведението вече спрямо находката. Добре, и най-важното е да кажем да не пропускат тази профилактика, защото понякога отиването при лекар би могло да бъде много късно. Добре. Първото нещо, което е, че е желателна
задължителна, защото много от нещата, които се хващат като заболявания, се хващат в начален стадий, след което след оперативния период е много по-лек и много по-добър, с много по-добра прогноза, естествено, като качеството на живот. Много ви благодаря. Така се разделяме още веднъж, както разбрахте вече. От днес започва тази едномесечна безплатна профилактична кампания.